Сега ни предстои да се запознаем с една история, която с увереност бих нарекла символ на каузата "Предай нататък", дори още преди "Предай нататък" да се появи в живота на нейните герои. Те се казват Бойчо и Весела и са заедно от цели 17 години. Тя е родом от Сливница, а той от Драгоман. Две съседни малки градчета близо до София, хората в които се обединяват в името на един човешки живот – животът на Бойчо. За да ни разкажат повече за това, ще поканя при мен сега поръчителките в тази история. Сестрите Елеонора и Мартина Войкови от Сливница. Нека ги аплодираме. Здравейте! Много ми е приятно да ви видя. Добре дошли. Добре дошли в студиото на "Предай нататък". По каква линия и от кога се познавате с Бойчо и Весела? Ами Весела ми е всъщност ученичка от първи клас. Няма да казвам от кога. Но ми е много добра приятелка още от тогава и до ден днешен непрекъснато почти сме заедно и са ми много близки. И съответно и с Бойчо, откакто се ожениха. Прекрасни хора, просто невероятни. Имам чувство, че тя е най-добрият човек, който познавам, наистина. Тя е изключително непосредствена, сърдечна, позитивна, много симпатична жена, наистина. Как се случи така, че Сливница и Драгоман се обединиха около една обща кауза, каузата на Бойчо? Кой положи усилия в тази посока? Ами имам чувството, че то стана много така импулсивно и от двата града. Като че ли тази трагедия, болестта на Бойчо обедини всички хора и вече нямаше значение къде и какво ще се случва. Всеки се опитваше да направи нещо, с което да му помогне да оздравее. Вие присъствахте ли на организираните благотворителни концерти, благотворителни мачове? Плътно бяхте до тях. Това подкрепяше ли духа на Бойчо? Да, той по принцип е много притеснителен и аз също си мисля, че това е едно изпитание за него, в смисъл тази публичност, но даже доколкото разбрах в началото, не е искал да се шуми около тази болест, но са видяли в един момент, че няма как да се справят сами. Но пак казвам, защото са толкова добри хора, в един момент просто всички искаха да им помогнат. Всеки се опитваше да направи нещо, за да може по някакъв начин да се справят. И понеже Бойчо е много притеснителен и не иска да се вдига шум около неговото заболяване, вие решихте да се обърнете към "Предай нататък". Аз реших, тъй като всички събираха пари, общо взето всички усилия са насочени натам в такъв момент. Но си помислих, те хора имат нужда от положителни емоции. Те просто имат нужда, според мен, да им се случи нещо хубаво, да забравят всичкото това. Няма как да забравиш, но все пак хората казват, че положителните емоции до някъде лекуват и ти помагат. И за това много ми се искаше да им се случи нещо много хубаво. Той е невероятен фен на ЦСК. Той имам чувство, че живее с тая идея. И за това си помислих, че нещо такова, което се случва около ЦСК, би му доставило огромно удоволствие. Тя пък има една много забравена мечта да отиде в Италия, но покрай Бойчо всички усилия са насочени към него. А пък в същото време ми се струва тя, едно, че остава на заден план, има нужда и тя нещо положително да им се случи. Значи много отдавна си мечтаят двамата да отидат в Италия. Даже доколкото знам ли някакво сватбено пътешествие ли се моташе, искаха да отидат, но така и не успяха. Особено при драматичния развой на живота им, това останало съвсем на заден план. Когато се срещнахме с Бойчо и Весела, мечтата за Италия беше заровена дълбоко, отстъпила мястото си на съвсем естествената и единствена друга мечта – Бойчо да оздравее. Но ако е вярно, че зад победата на един мъж винаги стои една силна жена, то тази мечта със сигурност един ден ще се сбъдне. Запознайте се сега с невероятната Весела и нейния съпруг Бойчо в историята им, която нарекохме "Дойдох, видях, ще победя". Добър вечер. Бойчо?
Здравейте, много ми е приятно да се запознаем. Аз съм Наталия, а вие сте герой в Предай нататък. Тук е весело? Не, на работа ли? Дали може да си поговорим? Мерси. Мерси. Ало, Весе, може ли да си дойдеш? Веднага. На колко години си, Бойчо? 44. На 44. А твоята съпруга Весела? Тя 7 години по-малка. 37. От колко време сте заедно? 96-та година. От 96-та Да. година. Любов от пръв поглед ли беше? Да. Имало ли е момент, в който си съжалява Не, за избора никога. си? Сигурен си, че това е твоята Напълно. половинка. Що за човек е тя? Много добричка. Ако не е тя, Си загубен. държиме се. В какъв момент те хващаме сега? Труден. От колко време си в този труден период от живота си? От февруари месец. Тогава разбрах. Отидох в военна болница и там ми открих, че имам рак. Диагнозата ти е рак на дебелото черво. Да. И разсейки по белия и черния дроб. Колко време след новината, че имаш рак, разбра за разсейките? Почти веднага. Кой е първият Да. човек, на който каза Бойчо? Жена ми. По телефона ли се обади? Не, тя беше с мен. Не се вълнувайте! Весела! Здравейте! Вие сте герои в Предай нататък. Това беше причината да ви помолим да се тръгнете така спешно от работа. Притеснихме ли ви? Извинявайте, извинявайте много. Той не ви даде никакво обяснение, за да запази тайната, че сме тук и за да ви изненадаме, но спокойно. Може ли да дойдете при нас и да си говорим? Може. Мерси. Точно си говорихме за вас. За това от колко време сте заедно и каква голяма отпора сте. Дано. Дано да е така. Как сте? Добре. Добре. Щом. Но така по телефона беше наистина. Ела си бързо. И се притесних. Още повече, че той е бил на химиотерапия преди няколко години. Вероятно това още не се се възстановява, беше. да. Всъщност, не, просто 2-3 дена след химиотерапията не се чувства много добре. И реално днес е втория ден. Надявах се вече да е по-добре, но така като ми звънна и ми каза бързо, идвай си. И... Да, жените сме устроени по този начин. Първо ти минава лошата мисъл през главата. Да, Спокойно, всичко е наред. Да. Вие имате 2 деца Да. и сте женени от 97 година. Щастливи ли сте? Да. Какво намери в негово лице, за да се омъжиш за него само 6 месеца след като се запознали? Ето 6 месеца до сватбата, иначе реално погледнато само 4 месеца даже ни трябваха, за да решиме. Но толкова отвътре идва. Не мога да го определя. Много добър. Това, със сигурност, това е първото, което трябва. Добричка беше думата, с която той те определи и ти го определяш като много добър човек. Наистина, любовта, която изведнъж изниква, тя си идва, но в крайна сметка това е с добротата най-много. Вие минавате през един доста труден етап от живота си. Спомниш ли си момента, в който Бойчо ти извънна и ти съобщи новините? Ами той не ми извънна той. В крайна сметка в болницата така първо беше съобщен малко. Изведнъж. И се надявахме да не е вярно или нещо, да има грешка. Но в крайна сметка нямаше, за съжаление, грешка. Но вие сте приели това заболяване и новината за него с твърдата решимост това да е една битка, която ви чака и която в крайна сметка трябва да спечелите. Какво направихте? Значи това, което наистина всъщност ме разочарова в нашето здравеопазване, че
хората, които са с такава диагноза, едва ли не ги така като обречени или едва ли не знам, което наистина според мен не е правилно. И първото, което нали, всъщност казах и на лекаря, защото лошо е, че те ми казаха, нали, колко е млад, което нали, на мен определено не ме казвам, доктор, ние имаме нали, деца. Наистина млад е, в смисъл, нали си мислите, че ще остава нещата така и ще се... Да, и ще се предадете. Абсолютно, в никакъв случай. И дилемата беше между Израел и Турция и нещо вътрешно ми подсказа за Израел да се доверим. Първото и най-голямо впечатление, което ми направи е като им се обадих в Израел, как с първите изречения супер оптимистично разговарят. Окей, ще дойдете, ще видим каква е ситуацията и предлагаме лечение. Конструктивен подход. Да. Без вайкане и без... Гледат на проблема като задача за решаване. Да. Не го гледат като окей, ясно е, че е заболяване, което не е обикновена настинка, но е факт, че има лечение. Може да е лечение, което е в дълъг период, но може да се поддържа след това. Нали, не е нещо, което край едва ли не ще се откажем. Ходихте ли в Израел? Да, ходихме. Кога заминахте? Април. Април месец, да. Април ходихме. Те първо направиха абсолютно всички видови изследвания, пет скенер, консултация с хирург, с онколог, защото трябваше да се види дали е добре да се оперира или да се пристъпи директно към химиотерапия. Това, което ни обясниха, че всъщност заради разсейките не е добре да се оперира, а трябва първо да се започне с химиотерапия. За жалост, химиотерапията е най-скъпото нещо. В смисъл, дори човек да се оперира там, не е толкова скъпо, колкото ако трябва да провежда там химиотерапия. Реално с този протокол звъннахме в България, проверихме дали може в дадена болница да се провежда такава химиотерапия. Увериха ни, че ги има лекарствата и че може да се провежда тук. И в крайна сметка тук провеждаме сега химиотерапията, но по протокола, който е от Израел. Предстои ли ви да отидете на контролен преглед в Израел? Кога? Да, сега очаквам всеки момент всъщност неговата онколожка, която в Израел го следи като състояние. Искам наистина да го види първо физически, за да прецени дали да продължи по този начин, по този протокол или да има някаква промяна. Ние иначе направихме тук един скенер, който съпоставен с първия, който беше, наистина показва промяна в положителна посока. Определено. Поздравления! Кога ви предстои пътуване до Израел евентуално? Очаквам всеки момент да се обадят. Даже не мога да кажа кога точно. Сина ви ли си дойде? Да. Натрупваме семейството малко по малко. Здрасти! Славка! Ти Станислав ли си? Да. Много ми е приятно да се запознаем. Вие сте герой в Предай нататък. Гледал ли си го? Да. Искаш ли да дойдеш при нас? Да. Айде! Децата наясно ли с цялата ситуация? Наясно са, че тата е болен, защото той в момента не ходи на работа, болничен е. Големия син, в случая той вече на 16, по-така запознат в детайли, но иначе Славката знае, че тата се лекува. Тата е болен за малко. Да. И скоро ще се оправи. Тата е боец, нали? Да. Това е сигурно. Има ли хора, които ви подкрепят и ви помагат в тази ситуация? Всички. Знаете ли къде сме? Къде? В Италия. Къде? В Италия, в Рим. Верно. Да. Така. Наистина. За това се обаждаме толкова късно. Сега кацнахме. Има ли хора, които ви подкрепят и ви помагат в тази ситуация? Всички. Абсолютно. Направо въобще да посоча конкретно, значи първото, което е наистина най-близките семейството и най-близките приятели. Отделно този Драгоман, аз съм от Сливница. На няколко пъти имаше, аз в един ансамбъл за народни танци, те така самоинициативно направиха концерт, в който, нали, реално за набиране на средства, на който се събраха много хора
И на този концерт имаше много хора и от Сливница, и от Драгоман. Отделно двете общини бяха запознати, защото буквално мои много добри приятелки, мои и негови общи, още докато бяхме в Израел, бяха наслагали кутии в магазини за набиране на средства и всички супер много се отзоваха. Аз работя в магазин, мобилен оператор, и в магазина влизаха хора, които наистина всеки идва с нещо, кой да даде съвет. Имала съм случай баба с една изрязана от вестник брошура, какво лекува рака. Каза: Весе, вземи ето това, виж, четах, че помага, при което аз направо не знам, не може да се опише наистина. После имаше организиран матч между Сливнишки герои и Граничар Драгоман, между двата отбора, на които тук отново се събраха хора. Кой ви? Не, тогава Сливница. Те са... Подарих му всъщност и екип на Сливнишки герои. И наистина от всякъде страшно много подкрепа. Било нали, човек иска финансово да помогне, било морално, наистина страшно много. Не мога въобще да определя, да ви цитирам имена, защото ще пропусна някой. Не е добре. Сега всичките ви усилия са съсредоточени върху лечението и най-голямата ви мечта е да се избавите от рак. Да. Има ли нещо, за което много ви се иска да намерите време, а все не успявате, откакто се борите с тази страшна болест? Аз не мога да се сетя, защото наистина всичко е съсредоточено в това. Всъщност това, което правиме е като поиска да отидем някъде, отиваме на разходка, на каквото поиска. Окей, отиваме по твое желание, където пожелаеш. Ти си се посветила на това да отговориш на всяко негово желание, да сбъднеш всяка негова мечта. Абсолютно. Почушни ми тогава за нещо, за което той много мечтае, не е по силите ти. Не мога да се сета. По принцип, това е голямата първата любов. Всичко свързано. Да. Това е автографа на Стоичков. Лично той ни го даде. Стоичков е номер 1. Ти също ли си от ЦСКА, Слава? Да. Кой е любимият ти футболист? Преди харесвах Амбули. А сега? Сега си избираш новия любимец. Валиев. Бойчо, твой любимец кой е? Всички. Има ли нещо, за което си мечтаеш дълбоко в себе си? Нещо диво, лудо, което много искаш да направиш? То здраве, нищо друго. Наистина. Само това. Наистина. Само това ви вълнува. Само от мен. Толкова е нормално. Само Толкова естествено. Желая ви го от цялото си сърце. Имам чувство, че ще се справиш. Като гледам Така се надявам. какво семейство имаш, това е много могъщ стимул да победиш. Тези хора имат нужда от теб. За това се борим. И ти от тях. Всичко ще бъде наред. Желая ви много добри новини при следващото пътуване в Израел. Има ли сума, която трябва да съберете? Сега чакам всъщност за посочване. Те ми изпращат на мейла самата оферта. Така се казва оферта, в която нали, посочват в зависимост от това какви изследвания, какви консултации ще се правят, какво ще струват те. И това е. Готови ли сте да посрещнете този разход или ще разчитате на подкрепа? Не знам дали сме готови. Ти не си спирала да работиш? Не. В крайна сметка, всеки път, когато влиза на химиотерапия, отивам с него задължително. Ама Слави ще ми прости, той ще ходи с баба до училището, защото мама ще ходи с тате. Ти си мъжко момче. Да. Ще се справиш. Освен това вече си Той голям. е в 5-ти клас, тази година е в ново училище. Сега отива в гимназията в Сливница. Иначе извън отпуската, която бях минали месец, 2 седмици, работа, да.
Няма начин. Боец. Браво. Беше много приятно да се запозная с вас, хора. И ви стискам палци и ви желая успех. Бойчо и Весела проявиха много симпатична скромност и по никакъв начин не споменаха голямата си мечта, а тя, според поръчителката в тяхната история, е да видят Италия. С задачата да помогнем за сбъдването на тяхната голяма мечта, влизаме сега в офиса на една от най-големите туристически фирми в страната, за да ги помолим да станат наши благодетели за втори път в Предай нататък. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Здравейте! Особено ми е приятно. Много ви благодаря, че се съгласихте да се срещнем. Надявам се да подкрепите още една наша кауза. Значи, накратко, молбата ни е да подкрепите семейството на нашите герои Бойчо и Весела. Бойчо води битка с рак, за съжаление. С Весела са семейство от 17 години и имат най-голямата любов, която може да си пожелае човек. Имат 2 деца. Като цяло Весела е много подкрепящо, а от поръчителката в тяхната история знаем, че мечтата на живота им е да посетят Италия. Те изобщо не подозират и не очакват такова нещо. В разговора бяха много скромни. По никакъв начин не споменаха за тази своя мечта, което е още една причина ужасно да искаме да им я сбъднем. Вие организирате пътувания в Италия, принципно? Ние принципно, да, това е една част от нашата огромна дейност, която извършваме като туроператор. Реално погледнато, нашата работа е и материална, и духовна, и интелектуална. Реално сбъдваме мечтите на хората. Да. Всъщност, така че ще се радваме наистина това да се случи и да подарим на тези хора, в частност на Бойчо, нещо толкова прекрасно. Дай Боже, наистина той да продължи дълги години след това да сбъдва тази своя мечта на други нива и с други отношения в Италия. Ще се радваме за наше пътенеско удоволствие да подарим частичка от неговата мечта, да реализираме. Дълбоко вярвам, че положителните емоции са най-доброто лекарство. Абсолютно е така. Така че абсолютно. Искам да имате усещането, че се включвате в битката на Бойчо с рака и че по някакъв начин го подпомагате емоционално. Може би точно това ще направим. Всъщност, в крайна сметка, защото човек, когато се чувства наистина с друга вибрация, с друго отношение и с сбъдване на нещо, което е дълбоко в душата му, мисля, че ще се случат нещата много положително. Пожелавам му да оздравее с цялата си душа и сърце. Пожелавам му от цялата фирма да оздравее. Ние сме с него, подкрепяме го. Значи и можем да разчитаме на вас. Абсолютно, на 100%. Супер. Много благодаря, Жени. Мерси. Ние благодарим също. Здравейте! Здравейте! Весела и Бойчо. Вие ли сте? Да. Много ми е приятно да се запознаем в лика с вас. Здравейте. И съм тук в качеството си на представител на една от най-големите туристически агенции в България. И нашето ръководство реши да ви подари едно мечтано за вас пътуване. А именно едно пътуване до къде? Аз се обръщам най-вече към Весела, защото това е нейното мечтано пътуване. Не искам да я си помисля. До Италия. Това е за вас. Благодаря. Наистина имам много малко време, за да се подготвите за това пътуване. Действително летим буквално след няколко часа.
Ако трябва да бъда по-точно, след 3. Така че заповядайте да подготвите багажа си и да тръгваме. Благодарим. Още не го очаквах. Наистина. Направо не мога да си го представя. Преди да се качите на самолета, трябва да ви кажа, че имам едно специално поръчение от един много специален човек. Той ми даде нещо, което да предам на Бойчо. Това е една монета. Заповядай. Може би си чула, Бойчо, че в Рим има едно много специално място, където хората мечтаят. Този много специален човек ме помоли да хвърлиш тази монета вместо него в фонтана, защото той също има едно много важно желание, което желая да му се изпълни. Кой е този човек? Ще разберете в Рим. Слади! Славка? Здрасти! Бате при тебе ли? Да. А можеш ли да пуснеш телефона на високоговорител? Добре. Бате, говори с мама. Чувате ли ме и двамата? Да. Знаете ли къде сме? Къде? В Италия. Къде? В Италия, в Рим. Италия? Да. Верно? Да. Така. Наистина. За това се обаждаме толкова късно. Сега кацнахме. С самолет, така ли? Със самолет, да. Да. Пити Левски Лудогорец. В това питай, брат. Пити Левски Лудогорец. Как са завършили Левски и Лудогорец? Не сме го предали. Добре. Марти, ти като разбереш, изпрати на тата СМС. Добре. В Рим? В Рим, да, в Рим. В момента сме в хотела. Много е хубаво. Добре, целувам ви всички. Всички ви целувам. Да. Добре. Айде, кажи им чао. Чао. Добре, отиваме да вечеряме. Айде. Айде. Това да се събудиш в собственото си легло в Сливница и няколко часа по-късно да се намираш в Рим е нещо, което не съм си представила, че може да ми се случи някога. Наистина, супер голяма изненада. Закуска, обяд в Сливница и вечеря в Рим. Отидахме в Рим и не само, че видяхме папата, а видяхме и предишния папа, което наистина показва, че
това е знамение. Това е нещо, което се случва, заради Бойчо се случва. Наистина няма друга причина. Това е. You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in... Е, така ще се вижда перфектно. Бобе, чакай. Чакам. Ето, има ли фокус? Да, бе, разбира се, Чакай, има фокус. Стой. Това е арката на Константин. Така да знаете. Това имаше като моите маратони. Така ли? Верно. А с тези няма ли да се снима? Айде. Хай, Сизо! Бобе, Да. виж вътрешността. Всъщност елипсата е дълга 188 метра, а височината е 48 метра. И побира 55 000 зрители. Армията колко побира? 23. 23. Много повече от армията. This? Yes. Vaticano. This? Нали? И това е готово. Това ли го това е? Това ли? Браво. Sorry. No problema. Cambiamo. This? Okay. Yeah! Това е като в София. Почти същото. И вече не са ми интересни памети. Виж, броколито си е броколи. Просто... Броколи. Направо си е като броколи. А тук трябва да се снимаме сега. Марти, нали ще ставаш мама инженер? Ей, тук да дойдеш да учиш. Това е за Марти. И сега една по-малка за Слави. Рома, Рома, навсякъде Рома. На Лацио не вижда. Еми да. Thank you. Thank you. Thank you very much. Bye. Bye. Thank you. Това е за тебе, Марти. А това е за тебе, Слави. Давай, ти си! Бобе, искаш ли да се включиш? Желание голямо, ама... Гледай, те не се виждат футболистите от Прахоляк. Направо фанахме и мача. Гледай, просто... Виж какви са дебелички. един гол, бе. Айде! Бобе, виж. Никакъв, величествен. Величествен. Според път виждам толкова голям стадион. А те, Рома и Лацио са като Левски и ЦСКА в България, така ли? А те са... Ама ползват един стадион.
Ти, който не обичаш да снимаш, тук се става. Като цяло всичко свързано с футбол просто го радва на макс. Да показваш на внуците къде си бил. Чули? Как на внуците? На внуците и те ще искат да знаят къде си бил. Ето ги полицайите. Къде са? Ето ги полицайите. Къде са? Еми нищо. Какво беше? Глоба за целувка в парка. Какво беше в Любимец 13? 5 лева. Колко лева? 5 лева. И той му дава 10 лева. И той вика: айде, целувай до 10. Бойчо трудно си показва емоциите, но аз, понеже сме едно цяло, го чувствам неговите емоции, аз ги чувствам и ги показвам аз. И в крайна сметка, като видя стадиона, той още от самолета вчера, като пристигахме, сред всичките светлинки търсеше стадиона. И като го видя днеска на живо, просто наистина го почувствах как много огромно впечатление му направи. Тук трябва да се снимаме сега. Стадио Олимпико. За съжаление, там туристически обиколки няма. Не ни допуснаха вътре да го видим, но той е такъв човек, че се радва дори и да го види отстрани, да види една част. Само го радва, че го е видял. Prende velocità Marilugo, punta l'area, attacca Rami, riserva che poi palla dentro, la tocca Biaghi e poi Sturzi! Sotto questa luna piena. Baila morena. На такова място наистина никога не съм била. Такава архитектура, такава култура, няма такова чудо. Просто е неописуемо. Всяко нещо да ти подсказва, че е на хиляди години. Всяко нещо си заслужава да го видиш и даже не може да кажеш: това ми беше най-интересно. Самия факт, че успяхме с Бойчо да бъдем заедно, защото като цяло винаги, където и да се явява възможност да отидеме, винаги искаме да бъдем двамата. Няма ситуация, в която единия да иска да бъде на едно място, а другия да бъде на друго. Навсякъде искаме да бъдем двамата. Дърпай. Готино е, да. Много голямо, по-малко, по-малко. Виж, това са оковите, с които е бил окован апостол Петър. Това е статуята на Мойсей, на Микеланджело. Това къде кон виждате? Черното бебе си. Виж, че прилича на кон, главата. И прилича, но... А ето ги оковите, де-факто. Значи това е апостол Петър. Те се кръстят от ляво на дясно. Молих се за здраве, наистина за здраве. Бойчо да оздравее, наистина да преодолееме възможно най-бързо болестта и да бъде дълги години с нас. Дълги години, защото го заслужавам.
площад Сан Пиетро, Ватиканото. Дай ми ръчичка да не те загубя. Сори, настъпих един цей. Ела да видим напред малко. Може ли да минем или не можем? Къде е там? Ето вода. Кач. Мале. Че сме тук е едно знамение, наистина. Най-вълнуващото беше всъщност площада Сан Пиетро, явяването на папата. Това, че успяхме да го хванеме, значи аз съм чувала близки, че са идвали тук, но наистина не са успяли да видят папата. И ние, тръгвайки към площада, се надяхме да излезе, а то, виж какво излезе, всъщност присъствала и стария папа Бенедикт и новия Франциск, което ние в последствие разбрахме. Отидахме в Рим и не само, че видяхме папата, а видяхме и предишния папа, което наистина показва, че това е знамение. Това е нещо, което се случва, заради Бойчо се случва. Наистина няма друга причина. Това е. Папата ти е пратил много здраве. Да. Обожавам го. Не мога да си представя да живея без него. Обичам го страшно много. Обичам го. Весела за мен е жената на живота ми. Направо я обожавам. Не мога да спра. Наистина. Не, няма такова изживяване. Бобе, чакай. Е, това май е фонтана Ди Треви, където трябва да хвърлиме монетата. Да, ама това е в ремонт. И добре, и сега? Е, това не го очаквах. Тяво? Мали... Това е най-големата изненада. Как си? Супер. Не, направо сърцето ще ми искаш. Ела. Виж, ел, там се качват. Чакай да видим нещо. Как... А я виж, там има една табела. Ела да видим какво пише.
ето, тук. Кой? Не, няма да мога да продължа. Тя жената е стиснала. Че от тук се хвърлят монетите. Че от тук се хвърлят монетите. Тук пише. В крайна сметка. Виж? Да, ето вода има. Да. Супер, ето. Значи ще може да изпълним желанието на човек. Да. Ето тук е мястото. Пожелавам си желанието на този човек, който ми даде монетата, да се сбъдне. Ти мислеше, че ще ни заведат в Стара Загора на мача, те ни доведаха в Рим. Направо... И тук с монетата също ми беше много... На кой ли е човека? Не знам. Много загадъчно. Предположенията не са много. Много хората обичат, така че напротив може да бъде всеки един от нашите близки. Ето сега звъни някой, който не знае сигурно, че сме тук. Това е от предай нататък. Някакво послание. Здравей, Бойчо! Аз съм Валентин Илиев, капитанът на ЦСК. Доколкото разбрах, ти си един от нашите истински привърженици, за което искам да благодаря от сърце. Благодаря за подкрепата. Наталия ми разказа историята, която, ако трябва да бъда честен, наистина доста ме трогна. Разказа ми, че имаш едно прекрасно семейство, което страшно много те подкрепя и те обича. Това само може да ме радва, защото лично мое мнение е, че това е най-важното в живота. Също така разбрах, че преодоляваш един доста труден етап от твоя живот. Също така ми казаха, че си доста борбен и нямаш намерение да се отказваш, а да продължиш напред и да изживееш живота си със своето семейство по най-добрия начин. Това е монетата, която ти изпратих, която ти току-що хвърли в фонтана. Надявам се така пожеланието, което аз имах, изпращайки тя, да съвпада и с твоето. Но в този момент аз само мога да споделя своето, а то е така едно искрено пожелание от цялото си сърце, че ти ще се оправиш, че ти ще продължиш да се бориш по същия начин, по който го правиш до сега, че ще продължиш да вярваш и че няма да се предаваш, защото човек, когато истински вярва и иска да направи нещо и да постигне нещо, в крайна сметка той го получава. Аз съм с теб, моите колеги също, всички ние червени брати, аз така бих ги нарекал, привърженици, ръководство и футболисти сме с теб, подкрепяме те и се надяваме в най-скоро време да те видим на стадиона, да подкрепиш и ти нас. Аз съм там. Това не го очаквах. Тяво? Мали... Това е най-големата изненада. Как си? Супер. Не, наистина. Не, направо сърцето ще Само като го видях. Видя ли от кой монетата? Право. Аз викам от кой ще е тази монета, кой ще е. Си мислих съвсем други хора. Това най-малко съм очаквал. Ще спреме ли да ревеме? Как си? Супер. По-добре. Най-добре. Върха на
изненадите всъщност беше посланието от Вальо Илиев. Това някой от ЦСКА да му обърне конкретно на него такова голямо внимание, считайте, че това нещо ще го помни, ама завинаги, наистина завинаги. Няма шанс това да го забрави. Самия Вальо Илиев да му направи лично послание, човек, който наистина Бойчо много уважава и харесва и знае, че и Вальо Илиев е всъщност ЦСКАр по душа. Не е човек, който в случая само за кратко е в този отбор и като си отида от отбора ще забрави за него, а наистина точно като него тип ЦСКАр завинаги. Това послание ме накара да се почувствам много щастлив. Просто всичко свързано с ЦСКА ме прави щастлив. И това ми дава още по-големи сили да чувствам, че всичко ще бъде наред. Обичам те. Ти амо ли беше? Ти амо. Ти амо. Ти амо. Без тебе съм за никъде. Затова оставаш с мене. Ти си ми всичко. Чай си издухам носа сега. Хора, направо... Чакай и аз да се издуша. Само повече от ЦСКА обичам тебе и децата. Сигурна съм. Ама първата любов, знаеш коя? Нашите герои все още нямат представа кой от всички хора, които ги подкрепят, ни е изпратил при тях. Време е да разберат. Нека посрещнем с много силни аплодисменти в студиото на Предай нататък семейство Иванови. Здравей, Весе! Здравей, Бойчо! Много ми е драго. Мерси, нямаше нужда. Заповядайте. Добре дошли в нашето студио. Как се чувствате? Леко притеснени. Отпуснете се. Очаквахте ли да видите тези поръчителки на вашата история? От всички хора, които ви подкрепят, точно тези две момичета ли очаквахте да видите или нямахте? Имахте съмнения. Нарекохме вашата история "Дойдох, видях, ще победя". Отидохте, видяхте. Стискаме ви палци, победата да ви предстои. Разказвайте ми за Рим. Какво се случи там? Какво изживяхте при сбъдването на една мечта? Страшно преживяване. Наистина, като в приказка, наистина. Първо изненадата, че всъщност са такава дестинация. Да, ние ви бяхме казали да се подготвите за няколко дневно отсъствие от дома, но не бяхме намекнали дори каква е посоката. Точно. И вече на вратата всъщност, като ни съобщиха, че това ще бъде дестинацията, наистина огромно очудване.
Аз искам да изкажа нашата искрена благодарност на Astral Holidays, една от най-големите туристически агенции в страната, както и лично на госпожа Жени Стефанова за това мечтано пътуване и подареното незабравимо изживяване на нашите герои. Благодаря ви от сърце, че за втори път подкрепихте наша кауза. Вие сте част от екипа на Предай нататък. Благодаря ви! Весе, преди да заминете на римската ваканция, ти очакваше последни новини от Израел. Как вървят нещата? Предстои ли ви ново пътуване за там? И кога? Всъщност сега влиза за поредна химиотерапия. Този първоначален курс на лечение включва още две влизания в болницата тук в България. Така. И след тези два курса ще имаме в случая отново контролен скенер, кръвни изследвания, туморни маркери, консултация с онколожката, която следи състоянието му в Тел Авив, защото всъщност тук скенера, който направихме в България, той показва за щастие добри резултати. Много се радвам. И сега се надяваме на същото и от израелския резултат. Стискаме палци. А имате ли конкретна финансова оферта за това пътуване? Не, все още не. Всъщност очаквам в рамките на 2 седмици, може би, да я получиме. Тук е мястото и за още една изненада за вас. Освен двата града, Сливница и Драгоман, и едни други хора са се обединили, за да подкрепят доброто. Това са нашите благодетели, група българи, живеещи и работещи на остров Ман в Великобритания, които пожелаха да изразят своята съпричастност към историята на Бойчо и Весела. Имам удоволствието да ви връча този чек за сумата от 2400 лева, с които те подкрепят вашето семейство в процеса на лечение и вярвам, че благодарение на тяхната подкрепа, както и благодарението на всички добри хора, които ни гледат сега, пътят към победата ви ще е по-лек. Стискам ви палци, час по-скоро да съберете необходимата сума. Това са едни изключително симпатични българи, които са взели решението да отделят от месечната си заработка в полза на герои в Предай нататък. Истински комплимент за нашето предаване е, че са избрали да подкрепят наши герои. Вече имаш и подкрепата на напълно непознати хора. Как те кара да се чувстваш това? Да се боря още по-силно. Дава ти сили. Да. Радвам се, че си зареден с сила и вяра. Те винаги вървят ръка за ръка. Още повече, че докато бяхте в Рим, видяхте папата. Дано това да е добър знак. Освен всичко друго, което изживяхте в Рим, струва ми се пиковия момент за Бойчо. Беше мига, в който получи видеопослание от своя любимец Валю Илиев, капитана на ЦСК. Как се почувства след като чу какво е неговото желание? Каква е неговата воля, изпращайки ти онази монетка? Много щастлив. Искрено щастлив се почувства тогава. Всъщност пътуването до Рим беше по-скоро голямата емоция за Весела. Голямата емоция за Бойчо беше появата на Валю Илиев. Няма какво да се лъжим. И сега очите ти светнаха. Въобще, като стане дума за ЦСКА, очите му светват. Струва ми се, че и Слави е голям фен на капитана на ЦСКА. Така ли е, Слави? Да. Какво би му казал, ако го видиш лично? Бих му казал да... изчакай малко, защото имам една много по-добра идея. Би могъл да му го кажеш очи в очи. Нека посрещнем сега с много силни аплодисменти капитана на футболен клуб ЦСКА Валентин Илиев в студиото на Предай нататък. Здравей, Валю, благодаря ти, че си тук. Заповядай. Заповядай при нас. Как си, Валю? Ами аз съм добре. Вие как сте? Добре сме. Те особено добре, защото се връщат от едно вълнуващо пътуване. Сега, когато и ти си пред очите на Бойчо, мисля, че целият свят изчезна за него.
Виждал ли си такъв блясък в очите на някой фен на ЦСКА? Ами, да, наистина съм виждал, обаче и това, което виждам сега, силно ме впечатлява. И, както казвате и вие, блясъка в очите му сам по себе си говори, че душата му наистина е заредена с армейски дух, както се казва. Слави, плачеш ли? Защо? Кажи ми, че от щастие. Защото е щастлив. Вземи микрофона и ми кажи, че от щастие, моля те. Да. Ела да седнеш до Валю. Ела да си сменим местата. Сядай тук. Бързо. Искаш ли да попиташ нещо, Валентин Илиев? Да те попитам аз тогава. Добре. От кой отбор си? ЦСКА. Ходите ли на мачове на ЦСКА? Да. Кога за последен път бяхте на мач на живо на стадиона? ЦСКА и Локомотив в София. И ти вика ли за ЦСКА? Да. Затова ли си пресипнал така? Да. Страхотно. Аз искам да използвам момента, така, виждайки го, че той е пресипнал от викането. Сигурно се надявам така и за в бъдеще, не само той, а цялото семейство да ни подкрепят, защото ние определено имаме нужда от една такава истинска и силна подкрепа, за което искам да изразя огромна благодарност. И от мое име, от името на моите ръководители, колеги, треньори, всички наши червени братя, искам да им подаря така едни златни пропуски, с които ще могат да присъстват на всички наши домакински матчове. Страхотно и за тримата ли? Марти, Слави, Бойко, честито. Сега вече нямате извинителна причина да не сте на стадиона. На всеки футболен матч с участието на ЦСКА. Ще наблюдаваме дали сте там. Виждам, че носиш още някакви подаръци и съм много любопитна да науча какво е това. Естествено, просто ако ми позволите, преди това искам така да изкажа огромната подкрепа на мен и моите колеги към Бойчо. Искам така най-искрено да знаеш, че ние вярваме, че пътя, по който си тръгнал, ще бъде с успешен край. Така силно, както вярваш в нас, искаме да повярваш и в себе си. И аз съм сигурен, че когато човек вярва, Господ му помага. Продължавай по същия начин и не се предавай. Не само в този случай, а никога в живота. Само бих искал, Наталия, да ви помоля за един маркер, ако можете да ми отслужите. Заповядай, аз съм го приготвила. Ето, така първо ще ти остава пликчето, защото има и други неща за теб вътре. Само ще помоля да ми помогнеш да я разпиша. Доколкото знам, има една такава разписана от Христо Стоичков. Аз не съм чак толкова велик като него, но... Тая ще е в рамка. Ще се надявам, наистина ще се надявам да ме удостои със честта да бъда до неговата фанат. Страхотно. Весето иска да каже нещо за финал. Искам да благодаря на много хора. На нашите родители, на всички роднини, близки, на съгражданите Сливница и Драгоман, на нашите работодатели, на колегите, екипа на професор Тимчова. Да благодаря на Поли и на Теди от медицински център в Тел Авив. Да благодаря лично на Валю Илиев, защото наистина посланието, което изпрати на Бойчо, беше наистина супер затрогващо за него и наистина му даде много сили да върви напред. Ами надявам се да така, защото от сърце му го желая. Да. Към благодарностите на Весето бих добавила искрените благодарности на нашия екип, към ръководството на футболен клуб ЦСКА, лично към пиара господин Иван Ченчев, към всички футболисти, за това, че за втори път подкрепяте кауза в Предай нататък. Желая ви успех и само ЦСКА! Бойчо, искаш ли да кажеш нещо за финал?
Надявам се да станем шампиони. Надяваш се да станете шампиони. Добър финал на днешната история на Бойчо. Няма ли да направите снимки? Забелязах, че в Рим постоянно правиш снимки и навсякъде си с фотоапарат. Сега е момента да се снимате с Валю Илиев. Може да се подредите цялото семейство и поръчителките, а аз ще ви направя една паметна снимка. Искам Валю да е близо до Бойчо. Много близо до Бойчо. Още по-близо до Бойчо. Готови? Усмивки? ЦСКА! Страхотно! Заповядайте. Благодаря ви за доверието. Благодаря ви, че бяхте наши герои. Всичко добро! И преди да се разделим тази вечер, искам да ви помоля да се загледате добре в знакът на Предай нататък. На него е кацнала бяла лястовица. И въпреки, че е есен и лястовиците отдавна са отлетели към топлите страни, тя си стои. Тя е тук. И винаги ще бъде. Защото бялата лястовица не е чудо, феномен или суеверие. Бялата лястовица, това си ти, добри човеко. И благодарение на теб и твоята добрина, светът ще съществува, а мечтите ще се раждат и сбъдват. Ако точно сега искаш да сториш добрина някому и да му подадеш ръка, не се колебай. Направи го и ни пиши, защото ние вярваме в теб и вярваме в доброто. Повярвай му и ти. Това е Предай нататък.